новия мод Darkstars Singularity, мисля, че се казваше нещо такова. Та идеята е играем с Треш. Имаме, нали, 3 абилитета, QWE, нямаме ult. И нямаме никакви айтеми, това са, нали, къстъм като цяло айтеми. В това трябва да направим си точки и трябва да вкараме, нали, другите трешове в Darkstar-а. Всъщност. Нали, куките не стават много по-дълги, като минават през това. И може да се хваща почти всичко. И ние имаме АФК. Майте май имат АФК, така че. Маша е 2 в 2. Да, 3 в 3 е, нали? Веднага като някакво се зареди играта с влиза и... Явно никой не знае как се играе. Аз вече играх 2 игри, така че... знам горе долу какво се прави. Ей, писа шит. Гледай го. Фак. Да, аз се бием си много демидж, просто идеята е да се вкараме в това именно вкараха. Правяха ме в разбът, фак. Игрите са интересни, не продължават повече от... О май год, верно ли оживя? От 8 минути, нали... Или там 9, нищо особено. О, бой. Ай, той замина. Изи. Найс. Не. О, зе хил е пак. О, шит. Добре. Да, като вкараме като краповете, те също дават по една точка. То влезе. Нип. Фак. О. Окей, то влезе. Ой, ще дай с финерите, може да се спасяваме. Фак, бой. Аз го взех, хвали. Да, на колкото малко хелса, толкова по флея ще ги изблъска повече. О, найс финер. Оля. Добре, то влезе. Фак. О, бое. Една точка не трябва. Окей. Два рунда имам. И тук да спечелихме първия, така че очин. Не ще играем. Много, добре. До сега не съм губил на игра на това. Така че... Ай, ми интересен геймо. Може би един от най-интересните, които са пускали, нали? Наскоро, фак. Али умрю. А така, мой френд. Вот. Найс. О. Вот ничего не могу на финера. О, рыб. Аре, флесбин. Фак. О, щит, ну сама. О май год. Бахти локера. Добре, той го вкара. Я не съм вкарал никой този рунд. О
О май гот. Не така. Чукнах в бойс. Писа шит. Фак! Много зли играят. Това е за фан, ти кажеш. Фак сам. О май гот, как? Добре. Ти замина. Не бе, защо го избоска. Не. Аре бе, не бе. О майко. Холи шит. А тъй, вземи се. Холи шит, не. Не. Бим ги още, ама... Не бе, защо не го вкарах ти? О, найс. Фак. Трябва да не още 9. Не ми да, GG се пак. Еми да. Джи. Еми, това е, нали, гейм мода. Нали, доста як, нищо, нали, не си. Не напред карък е, нали. И е забавен. Така че да. Между другото, следващи 2 дена няма да има клип, защото ще пътувам и така да, но. След това пак ще. Ще си качваме. Ще се видим тогава, така че чао-чао.